си заслужил титлата в многобоя. Това са шампионските корони, които се помнят и които остават в историята. Тези в многобоя. И за индивидуалните, и за ансамблите. Наистина е така. Междувременно Италия е на 4-то място, което е едно страхотно постижение за италианките и аз смятам напълно заслужено. Наистина напълно заслужено. Така, като изключиме разпределението на златния и сребърния медал, смятам, че оттам нататъка можем да посочим и да видим един наистина прогрес в съдейството в художествената гимнастика. Невероятни гласови данни на Илдъс Ибрахимова, съчетани с огромен треньорски талант на Снежана Младенова. Това ни предложиха французойките. Докато тя успя да го направи с Испания. 13-то място за французойките, което означава, че те отпадат от Олимпийските игри в Атина до година. И сега домакините, и според мен тук ще бъде развръзката за 8-то място.